Повече сделки на пазара на недвижими имоти отчитат специалистите напоследък. Цените сякаш достигнаха дъното си. Продавачите се примириха с това, купувачите преминаха към действия. Така мнозина се оказаха между изкушението и разума. Да решим жилищен проблем точно сега, в периода на ниските цени, или да инвестираме в имот, от който ще спечелим след време. Или пък да изчакаме. Как да преценим собствените си възможности, без да ги надскачаме? Как да избегнем риска? Защото според статистиката, лошите кредити растат. Истината е, че качеството на кредитните портфели се влошава. Не така стремглаво, но се влошава с примерно към края на 2009 година. Първото тримесечие спрямо края на 2009, с 2% се влошават кредитите с закъснение над 90 дни, а това не е никак малко. Тези необслужвани кредити не са заплаха за стабилността на системата. Тя има буфери, които посрещат влошаването на портфейлите. Но все пак, експертите съветват към покупка на недвижим имот да пристъпват хора, които имат собствени средства. Колкото повече, толкова по-добре. За мен най-разумното съотношение в момента, когато се купува с кредит, е да се разчита на около 70% от стоеността като кредит и поне 30% собствени средства. Колкото повече собствени средства имате, толкова по-добре, защото това значи по-малък кредит и по-малки месечни разходи. Освен това, в период на криза вноските по кредита не бива да надхвърлят 40% от доходите в едно семейство. Такива грешки в момента, които бяха направени в миналото, се плащат скъпо. И на пазара се вижда, че хората, които изтеглиха неразумно високи кредити, в момента, за съжаление, губят жилищата си. И това ще бъде винаги от тук нататък. Георги Дичев е от хората, които със сигурност не искате да видите на прага си. Поне не и в работното му време. Председател е на Камерата на частните съдебни изпълнители. През кантората му са минали стотици затънали в дългове и изгубили жилищата си хора. Затова съветите му са основани на горчив опит. Хората трябва много внимателно да си правят бизнес план на личен и семейен, като винаги предвиждат лош сценарий. Дали един ще остане без работа, дали нещо ще се случи, което ще изиска по-големи разходи. Но, за съжаление, българина очевидно няма толкова добра и такава финансова култура и малко е повдигнато подхожда към получаване и взимане на кредити. Аз мога ви дам пример за младо семейство, което двамата работещи на менеджерски позиции с доходи над 3000 лева и двамата, общо дохода на домакинството беше над 7000 преди кризата, решиха, че ще се закупят мезонет, страхотен мезонет за 300 000 евро. За съжаление, кризата се отрази много лошо на бизнесите и на двамата членове на семейството. Преди няколко месеца те загубиха жилището си, защото вече не можеха да плащат вноските си по кредита. Но най-лошото е, че продажбата на жилището в момента заради спада на цените, особено при такива жилища, можеше да стане не повече от около 180 000 евро. Тоест това семейство, за съжаление, освен че ще остане без жилище, ще остане да дължи над 100 000 евро в годините и ще трябва да ги връща. За Красимир Недев покупката на жилище и кандидатстването за кредит предстои. Преценил е възможностите си и не се притеснява за изплащането му, но смята, че днес банките трябва да бъдат много по-прецизни в изискванията си. Изискванията трябва да са наистина коректни спрямо пазара. Трябва да се отпускат кредити наистина на хора, които са проверени и ясно, че те дългосрочно ще могат да обслужват кредитите си. В гонитбата на клиенти, за съжаление, като че ли този принцип беше леко нарушен. А рискът при кредитирането в кризата продължава да расте. Обследваме доходите на кандидатите за потребителски, жилищни или ипотечни кредити, осигурителния им доход. Точно така, защото риска е повишен и трябва да кажа, че ние се съобразяваме с това, че не може цялото трудово възнаграждение да се насочва към обслужване на кредит. Трябва да има някакъв социален минимум, т.е. средства за преживяване, за изплащане на другите консумативи, които използва всяко едно домакинство. Така че има промяна в параметрите, при които ние сме отпускали преди това в развитие на ипотечния и жилищен кредитен пазар. Лошите кредити при ипотечните кредити са най-малко. Там хората наистина повечето са достатъчно разумни и така в българин е вродено, че той трябва да има собствено жилище и прави всичко възможно за да обслужва жилищния си кредит. В голяма степен хората
намират начин, намират начин да излязат от ситуацията, която става въпрос за жилищните кредити. Но има и този процент, който го виждаме като лоши кредити, хора, които се лутат, опитват се да се справят сами. Обикновено това води до много сериозни допълнителни финансови загуби за тях. В отговор на риска банките залагат на индивидуален подход към всеки случай, в който обслужването на кредита е под въпрос.